Уважаеми приятели, заедно сме с Георги Илийчовски, човек, който със силата на мисълта успява да промени така, че всъщност да размести вътрешните си органи или, както казва той, част от вътрешните си органи. Запознахте се с видеото, в което всъщност той казва и показва с резонанс, с ядрено-магнитен резонанс, как премества кистата от мозъка си. Ако още не сте се запознали с това видео, може да го намерите в YouTube и да го изгледате, но ние сега ще дадем добавена стойност на всичко това, което Георги Илийчовски показва и доказва в новата си книга "Медицината след 21 век". Днес с графики отново ще покажем как става това разместване на вътрешни органи. Господин Иличовски, да започнем с снимката, която виждаме. Какво можем да добавим към видеята, които направихме с вас и къде всъщност трябва да сложим акцента днес? Мисля, че тези графики са единственият вариант да покажа какво всъщност как са тръгнали нещата и какво се е случило в мен преди близо 30 години. И затова има 7-8 графики в книгата. Тук сме показали 3-4, може би. Значи, тук е началото на всички неща. Тази под формата на нишка конец, която се откъсва от малкия мозък. И тя реално е част от гръбначния мозък и слиза надолу към малък таз и оттам се качва в гръбначния стълб. Всъщност вие тук ни показвате генезиса на нещата. Да. Как се случват от отделяща се нишка гръбначен мозък от малкия. Да. Да. И всъщност това е път, по който вие местите кистата. Не, тук няма нищо общо с кистата. Това просто са задължителни тези придвижвания на тази материя, която е невидима за показване, за доказване. И тези първоначално по-малки нишки, след това се увеличават. Те мобилизират по този начин функционалността на гръбначния стълб, гръбначния мозък в гръбначния стълб и по този начин използваме максимално потенциала дори на гръбначния мозък. Значи, пак казах, състояние на напрежение, нервност. Аз това, което не разбирам, тази отделяща се нишка, всъщност каква функция има? Какво играе? Аз затова ви задавам въпроса. Казвате невидима, но значи вие мислите, че тя има някаква стойност. Всеки се досеща, че тези неща, щом са разместени и не са част от правилното място, където те биха функционирали и заработвали с максимален ефект, те трябва първо да се подредат, за да може да се стигне накрая след близо 30 години до финалният резултат, който вече е доказуем с резонанси най-вече. Това е. Минаваме ли натам? Да. Минаваме натам. Сега, ето, сега ще видим. И да стопираме, разбира се, предполагам. Да. Това е фигура едно, която сме късвили. Да, защото всеки пита как е почнало началото. Нека да покажем. Добре, ето я. Значи, тук показваме как има разтежение на миниатюрни пак частици, представляващи първична форма и естество материя, представляващи сухожилия и мускули, които могат да се придвижват примерно от дясна ръка в лява ръка, от десен крак в ляв крак, както е показано тук и с стрелки на някои места. Отделно възможно да е лява ръка, десен крак, обратното, всеки варианти има и най-накрая достига като похлопаци на ръцете в основата им и долу на малък таз за краката. Това е основното за
този вид движение, Всъщност, което пак са първите 4-5 години от какво виждаме? лечението. Нервите. Не, тук няма. Тук Ами, по-скоро този път, който е показан на движение, и като те минават и през гръбначен стълб и там имат някакво усукване, тук виждаме самото придвижване на тези, посоката на придвижване на тези сухожилия и мускули от първична форма. Минаваме ли на това? Да, благодаря. Сега отиваме на следващата фигура. Значи тук също така виждаме тези нишки като на първата снимка, само че с по-големи размери, примерно 10, 15, 20 см може да се, които отново слизат в малък таз и се качват в гръбначния стълб. Реално на малък таз. Отделно има придвижвания на самата проекция на цялото тяло с синьо, което е отразено. То също се прибира и влиза в гръбначния стълб, като е част от него. Тук това, което от виждам, периферията на от тялото, периферията, да. това ще да кажа, и от Както вътрешността на тялото. Да. Разположение на нишките от гръбначния мозък, посока на движението сте дали тук, частици от гръбначния мозък. Това също може да се види и в книгата. Да, разбира се. Да. Която... Като естествено, то самия факт, че те си, значи, ви прекъснах, където нали, презумпцията и логиката е, че като тези частици се подреждат, по този начин, понеже едно, че вземат правилното място, почват да функционират, те освобождават и допълнително енергия и по-голяма възможност за самите и крайници да могат те да функционират. Да, се движат. Да, и за движение, и за всичко. Да. Както примерно тази нишката, която почва от малкия мозък, самия малък мозък, и той се възстановява и се Ако искате подобрява, да обобщим малко Да. тази информация, която видяхме до тук, защото ще минем към следващия етап. Какво всъщност ни казахте до тук? Кое е важното? Да го отличим с фигурите, които видяхме. Това е едно движение, доколкото виждам аз. Да. На тъкани. Да, точно така. А другото, което нали, тук не сме посочили, защото няма, както се разбрах, няма да има достатъчно време, в книгата има повече графики. Да, Има хората да търсят и книгата. мембрана, която така сравнително за мен е със значима стойност, която тя също се придвижва към малък таз и по този начин започва да използва от главния мозък повече мозъчни клетки и слизаш по-надолу. Значи един път има хоризонтално такава преграда и две други прегради, които са малко косо разположени, като пирамида. Има ги в книгата, които също освобождават така, че мозъка да може да е на добър капацитет и потенциал за използване. А другото, което мога да кажа, там има и графика за капилярите. Значи този хемангиом също е доказателство за тези миниатюрни частици, защото това е, знаете, хемангиом означава, за тези, нали, които не знаят, означава, че са спукани капиляри, в случая на носа, и което те са спукани от някакво налягане, което има зад кожата, което предполага това разместване на тези неща. Значи това, ако го няма, много трудно би случило. Другото, което искам да кажа е, че тези капиляри при мен имаше едно в района на малката си простатата, отделно в района на 12-пръстника, които не слизат там. Просто те са разместени и са там. Значи със сигурност има капиляри, които на локално ниво на кожата и те са спукани. Но това, което е важно, искам да отбележа, аз тогава го правих, прекалено много третирах, малко комплексарска гледна точка да се махне, тогава не можеше да се прави на времето пластична операция, защото се опасяваха, нали, за зрението, с много неща. Течен азот, с лазер, с тези плато, дето примахват космите по лицето, течен восък и може би, защото знаете, че кожата има най-много сетивност в целия организъм и взема една голяма част от тялото на човека и може би по този начин аз несъзнателно сме направили така, че се е появила тази свръхсетивност и оттам аз да мога да чувствам тези и
виждам тези свръхмалки частици, които съм ги придвижил на правилното място. Това исках да го отбележа, мисля, че все пак е важно. Аз това, което искам За, да кажа... за да се знае как са започнали нещата. Не искаме детайли да има, за да всеки да навлезе в нещата. Сега, как може да се тръгнат и при други, дай Боже да може. Това е важно да кажем на хората, които ни гледат, е, че това е една терапия, която вие сте направил, защото медицината е била безсилна и се е произнесла с не много убедително. Но вие решавате на пук на медицината да предизвикате това нещо. Доколкото знам от предния разговор, трябва да имате силен имунитет, за да може да се... Се подобрява с течение на времето. Да. А и другото, което исках да кажа, значи, защото те само могат да кажат, ама примерно 1% единични са случаите, където се случва това с нервна система извън гръдна стълба, примерно да си преместиш киста, аурата, там сърце и така ти основни неща. При мен е имало такива проблеми, но тук по-важното е, че всеки един от нас има тези нейтрони частици, да се стигне до този финален резултат, трябва да се подредят и човек може да има всякакви заболявания, които повечето за мен са генетично заложени и тогава той може при всички положения да ги излекува. Без никакъв проблем. Това тръгне ли, няма спиране. Което искам да питам, с вашата мисъл може ли да влияете на други организми или не? Правил съм го върху близките ми и мисля, че имам успех. Мисля, такъв казвате им, искам да те зареда повече с енергия или да ти облегча тая болка. Мога да кажа, че съм го правил даже по телепатия, когато не съм бил при тях. Свалял съм температури. А взимате ли от хората? Защото те винаги се получават такава болестотворна аура, да го нарича, нали, обикновени прости думи, която убива органа, който страда и боледува, и това може да се изчисти. Но тук, нали, не мога да достигна до този финален резултат, който при мен е постигнат, но това подобрява значително състоянието на човека, но това трябва да се прави примерно за 15 минути има ефект 20 максимум, нали, контакт най-вече, когато си при човека, но това е лошото, че при всеко едно такова боледуване, нали, трябва да се прави пак сеанс и така, но не е толкова трайно като ефект. А това, което отнемате, как... То след това идва в ръцете ти. Те го казват, че трябва да си измиеш ръцете. За мен мисля, че изобщо не е важно. Някой не се оправдава, че екстрасенсите като лекуват и прехвърлят отрицателна енергия и там една от добрите, където аз живея, мушки му това е било уморило, така да се каже, и затова е починило. За мен, ако човек не тече силно енергията, би трябвало до няколко часа, не много другия ден, това да не е никакъв проблем. И ако има силна имунна система. Добре, продължаваме нататък. Да. Сега продължаваме с нещо, което вие ще ни кажете. Това са вече, предполагам, снимките от резонанса, да? Тук говорим за вегетативна нервна система, двата ствола, като тук е показано за мен е лявата част, която е само обвивката на левият ствол на вегетативна нервна система. Червените стрелки показват преди това преместване началото на юли, дясната страна с синя стрелка, там има легенда в книгата, естествено в началото, че тази обвивка, дори с не такава голяма плътност, както в дясно двете, няма. Сега, доколкото, пак казвам, съм успял да се справя с намирането на точно огледален брой от номер на снимката от сесията, не съм убеден, но там има и за ляво, и за дясно по 4 такива снимки. И като искат, могат да си ги подреждат, но хубавото е, както тук се вижда на голям екран, затова да се купува книгата онлайн варианта заради Zoom, за да не стане, защото е малко изнерващо на формат А5. Така решиха редактора да 26 на 33, мисля, че беше, да се гледат такива малки снимки. А книгата ви онлайн може да се чете? Да. То какъв беше? Имаше някакъв код ли? В сайта издавам.com, няма артикулен номер, в сайта издавам.com, там се изписва името на автора или името на книгата и може да се поръчва и
на онлайн варианта или на хартия. Продължаваме ли? Или тук искате Ами, още да кажете нещо, защото... не, няма. Тук е торс, тук е по-скоро някакво междинно положение между врат и торс. Над локация като резонанс на торс се вижда така. А Добре. това сте вие, нали? Аз съм, да. То се Ето пише горе отгоре, пише, да. Илийчовски, Георги. Половин, Правилно на половин 11.8. век, да. Това е било тази година. Да. А, Значи аз го направих, обаче изчаках, както съм казал, те се въртат тези неща на една седмица, 10 дена. Изчаках да съм убеден, че това го е заминало и тогава се направих. добре. Чакаме сега. Това е друг вариант, нали? Да, тук те са всъщност едната е повторена, но няма значение. Тази не е, тази е различна. Да. Тук също се вижда, че има вегетативна система преди, това мисля, че от 2017 още, и в дясно, че няма. Добре. По-силно, нали? Може малко да Да, говорите, добре. за да можем да се справяме добре с микрофоните и да е приятен разговора. Тук няма повече какво да кажете. Минаваме нататък. При мен тук от тази страна със сигурност е Да. дясната страна, където е по-голяма плътност и се вижда, че има нещо, което според мен над сантиметър. Виждате, че нито се вижда трахея, вени, артерии, хранопровод, които могат да ни объркат и да си мислиме, че това може да е нещо друго. Вие показахте артерии и капиляри, вени, те не са така прави и толкова, за мен, по-голяма дебелина е при нервната система. Добре, минаваме нататък. А тук е в лявата страна, тук снимката е такава, защото единствено 2004, който правих, е на тези листовете на нейлоновете, как да ги кажа. И е снимка от телефона, тук е отново лявата страна, отбивката на левият ствол на нервна система и дясна след няма вече. Кое? Където е близо до тук би тук. трябвало да е, това е коста, Да. двете страни и това е тази обвивка, която се извива надясно и контактува отново зад ухото с горната част, да кажем, на главния мозък, долната на главния или горната част на малкия мозък. Това не мога да го дешифрирам точно, да го уточня. Аз това, което искам да ви помоля е малко да го направим разговора по-достъпен, Да. защото вие обяснявате неща, които вие добре познавате, но ако трябва да ги обясните на аудиторията, защото аз лично само виждам едни снимки, но ми се ще да навляза малко и да разбера какво всъщност вие искате да кажете. Какво сте преживял, какво всъщност искате да покажете на хората, да ги занимаете, за да могат да го погледнат това нещо. Да го кажа жаргонно, трябва да им предизвикаме интереса и да го направим малко по-интерактивно. Нали? Това е идеята. Защото така с стрелки, ляво, дясно, нищо не се разбира. Аз ви го казвам като човек, който ви слуша внимателно. Зрителя ще ви слуша внимателно до първите 5-6 минути, ако му стане интересно, за да стигне до 15. Но това е въпросът да го направим да е по-интересно и затова ви моля да обясните как лично вие сте го преживяли това нещо. Това е важно. Личния... По време на тези движения, аз загаднах и предния път, значи какво усещаш човек, освен нали, това придвижване, това е ясно, то се вижда. То се вижда, ма усеща ли се? Да, как да не се усеща? Да, защото вие размествате естествено, че се усеща. органи. Естествено. Нали, тук по време на тези движения или тези празни обороти, които се държат 25 години и се повишава функционалността с всеки изминат месец на мозъка, през тези години ти чувстваш и такива усещания неприятни, които са чисто човешки, примерно яд, злоба, някаква ненавист, изнервеност, които явно те са свързани с това, че
в организма има такъв, така да кажа, преувеличено като взрив, който се е получил и според мен още от ембрионално развитие се тръгват тези неща. И по този начин за мен ти пречистваш и душата, целият организъм, всичко, защото тези черни негативни емоции, които са по някакъв начин допринасят от тези размествания, организма се освобождава от тях и по този начин, нали, може да работи и да приеме една по-силна и положителна енергия. Защото вие работите с най-важното. Централния мозък. Да. Всъщност това ви е вашия ресурс. Вие сте като един компютър, една матрица. Благодаря. Ами, то е... Това е процесора, най-важното. Да, така, но според мен, нали, ще отговорим предимно за мозъка. Според мен е по-важна душата в случая, защото тя насочва мозъка към правилната посока и според мен И се кажете, тя по-скоро въздейства така, че да има човек тази сила, да се филтрира тялото и да почне да прави тези движения. Според мен тя е на първо място като водеща. че 21 грама управляват човека. 21 Душата? грама душата, да. Не знам. Не ви се да, влиза. има така. Да, има някаква... Защото натовареността, ако не е тази аура да изхвърли тази отрицателна енергия, която, нали, се изтегли от и чрез мозъка се изтегли от тялото, според мен няма да има този ефект. Добре, минаваме ли нататък? Да. Минаваме да покажем следващата графика. Това е нещо, което вие може да ни обясните. Какво виждаме? Да ви задам така въпрос. Ами, тук е в дясно, точно близо до коста, се вижда като е червената стрелка, че има нещо, което за мен е само едно нещо. Пак вегетативна система от дясната страна и след това го няма, което това е последното правено специално за кистата. И точно до коста, както виждаме тук, че няма в лявата снимка от лява страна, защото това, нали, дясното е обърнато образа. На втората снимка това го няма. И се вижда само коста на черепа. А главата е вашата. И моята е. Не, защото не знаете, хората се съмняват във всичко. Имам оригинален всички снимки и на диск, и на качение на лаптопа, не е проблем. Се покажат. Какво правим? На там ли минаваме? Да. Тук в принцип може да се покаже, защото ние не сложихме някакви снимки. Тук имаше една киста, която, нали, това е преди, горе между двете полукълба на главния мозък. Лявото и дясното. Да, която никой не го отразяваше по разчитанията, да съм си правил на 10 резонанса, може и 15 аз. Никой не, това също е болка, само да кажа, и тя пак слезе в областта на малък таз. Колкото е малка, може няколко милиметра, това си е болка. Не съм убеден, че тази снимка може да е чак толкова огледална, за да се види, че тя е преместена, защото вече е. А тя киста не мога да се е спукала, нали? Не, няма вариант. Както не може да се, както не може да се, там как казват, абсорбирала или да се е спукала, както нещо подобно. Защото, както казвам, за една седмица няма как да стане това. Това може да стане с поне няколко месеца. Да се е сраснала ли там нещо? Не знам. Организмът да е, както казвате, абсорбирал, преработил нещо. Да, по принцип е възможно. Но тук, защото един Фейсбук, нали, пита човека, наистина, абсолютно така колегиално, сега какво праща тази киста, като се знае долу. Тя си е част от простатата. Тя си стои, си заработва заедно с това, нали. Обвивката на простатата, пикошни мехури, началата форма, тук ще видим. А ще изхвърлиш ли някога? Няма защо да изхвърля. Тя си е част Лошото, че като се реже, нали, може да има, ще има отрицателен ефект върху органа, от който е тя. Просто за мен тя е част от Георги Илийчовски. Да.